Не мога да повярвам, че най-после дойде времето, в което ние ще ходим в Индия, разбирате ли? Смисъл, буквално, даже няма какво да казвам утре. Аз заминавам след няколко часа, смисъл. Вижте колко е часа. 2 часа и 21 минути. Това е причината, поради която изглеждам така. Но преди малко стримвах. Отидох да се изкъпя, да си взема един душ, защото, както виждате, не съм си мила косата, понеже нямаше време. И сега снимаме това видео. Много се чудех, наистина, как да го заснема. Но толкова много чудене, разбира се, отново го правя в последния момент. Както абсолютно всичко. Това видео е тип приготовления за Индия. Тоест, какво съм си взела, какви въпроси сте ме питали често тези дни, както и да е. И първи въпрос, разбира се, предполагам няма да очуди нито един от вас, но защо реших аз да отида в Индия? Всъщност това решение го взех много спонтанно, буквално. Дори не съм си замисляла, ако трябва да бъда честна. Просто ме питаха, здрасти, искаш да дойдеш с нас в Индия? Аз бях като, да. Да, в смисъл няма проблем. Само трябва да измисля как да изкарам пари и идвам. Не се притесняйте. Аз съм от хората, които абсолютно винаги им е било важно само с какви хора отиват някъде. Ако има хора, които харесвам, съм за всичко. Винаги. И в случая, този случай отново е такъв и това е причината, поради която аз толкова лесно всъщност се навивам на почти всичко. Даже бих казала на всичко, което те са ме поканили лично двете. В описанието на това видео всъщност ще ви сложа и линк към тяхната комюнити страница, да кажем, тъй като поне според мен ние сме едно комюнити там, не само тук това, което вие гледате. Както казах, не съм се замисляла изобщо, защото много ги харесвам и за мен ще бъде нещо различно, нещо ново. И втората причина е, от много време ми е мерак да отида в Азия. По принцип, дестинациите, които аз лично си бях избрала, бяха Тайланд и Виетнам, но така се развиха нещата, че ме поканиха да отида в Индия и аз го приех, да кажем, като знак от съдбата, че просто явно ми е било писано да бъда там. Не да ходя в Тайланд тази година, така че наистина без да се замислям приех, тъй като не знам дали ще имам друга възможност да отида там, понеже ако трябва да бъда честна, Индия я смятам за опасна държава, разбирам всички неща, които вие ми пишете, разбирам, че вие сте притеснени, разбирам всички коментари, които съм чула в последните месеци, откакто вие знаете всъщност, че аз ще заминавам за там. Наистина разбирам го. И трудно се взима виза. Аз не съм взела трудно виза, но има една уловка във визата, поне според мен, която нямам представа да има в другите визи, защото аз просто не съм изкарвала друга виза. А тя е, че трябва задължително да имате близък или познат човек там, който да си даде данните и вие да ги попълните във вашата виза. Тоест, ако не познавате никого и отивате просто ето така, без агенции, просто сега сте решили, че ще ходите там, не знам как се случват нещата, тъй като ние сме група от 15-16 човека в момента. Имаме човек, който ще ни посрещне там, имаме гид, дали сме неговите данни за нашата виза, естествено както давате данните за човека, който едва ли не отговаря за вас там. Така трябва да направите обратното, трябва да дадете информация за ваш близък човек в България, та евентуално ако се случи нещо с вас, на него да звънна. Той да бъде първият човек, който всъщност да разбере, че нещо се е случило с вас. И обратното за Индия. Моята виза е туристическа виза за 1 година. Отговориха ми адски бързо, в рамките може би на 2-3 дни. Аз вече имах виза. Продължаваме към трети въпрос. Именно какво е времето там. Ние ще бъдем в различни градове, почти всеки ден сме в различни градове, ще пътуваме супер много. Почти всеки ден всъщност пътуваме между 5 и 8 часа, така че ще имам доста време за размисъл и да бъда сама със себе си. Това е много хубаво за мен. И плюс това ми е ограничен доста интернета, така че ще си купя интернет само до толкова, колкото ми трябва, за да стримвам. Не за да седа и да си цъкам и да си губя времето на телефона с глупости. Какво е времето там?
Момичетата казаха, че ще бъде около 30 градуса. Посъветваха ни да не си взимаме супер разголени дрехи, че не е окей в Индия да ходи с такива дрехи. Аз трябва да бъда честна, и в България не хода ежедневието с такива дрехи. Даже почти нямам някакви такива по-късички, роклички, полички. Много рядко съм се обличила по някакъв такъв начин. Следващия въпрос е: с какъв багаж аз отивам? Доколкото видях в сайта на Индиго, тъй като там са моите билети, ръчният ми багаж може да бъде или малък куфар, или раничка, както навсякъде са ръчните багажи. Куфара аз съм и с чекиран багаж, в смисъл трябва да си чекиран багаж, той е до 30 кг, моят между другото е около 15, премерих си куфара горе-долу точно преди да пусна този запис, който гледате в момента, около 15 кг, 16 е. Моят куфар е една идея по-малък, доколкото, пак казвам, видях на сайта, пише, че общо трябва да бъде 153 см от всички страни. Моят е по-малък. И за 10 дни, и за един месец да отивах, чак да взема същото количество дрехи, което взех сигурно в момента. Да кажем, айде още 2-3 чифта тениски и дънки да сложа. Почти целия гардероб съм си взела, няма да ви лъжа. Каква техника съм си взела? Взела съм страшно много техника. Искам тук да благодаря на Ненов за това, че всъщност ми помогна и ме снабди с SSD, защото ако не беше той, трябваше да нося лаптопа с мен. Имаме нова камера. Много добре знаете колко исках всъщност аз с тази камера. Знаех, че ще бъде перфектното нещо за Индия, тъй като е малка, компактна. Мисля, че има най-малък шанс да ми откраднат тази камера, ако трябва да бъда честна. Имам две карти с памет. Едната е 256 гигабайта, другата е 1 терабайт. Надяваме се тези карти да работят, тъй като имам леки подозрения, че е възможно картата, която е 1 терабайт всъщност да не работи. Ще видим, надяваме се всичко да е наред. Creator комбото ще го виждате доста често. Виждате, че в момента аз не стримам с него, но исках да взема голяма карта с памет за Индия, тъй като да направим един влог на 4K. За какво ги взимаме тия техники? За какво ги взимаме тия камери? Дайте да направим един влог на 4K. А ако трябва да бъда честна, в последните години аз също сигурна съм, че и вие гледате много по-често YouTube на телевизора си. Много е гадно, там са най-гадните дълги реклами, но да, аз ако гледам офстрим YouTube, гледам само единствено на телевизора. Надявам се всичко да е наред, да има готини влогове, да има готини стримове, да си изкараме добре. Освен камерата, си нося с мен, разбира се, зарядното, носи двата телефона. Искам да си взема двата телефона за всеки случай, ако нещо стане с единия ми телефон. И да не дава Господ, нали, но нещо да ми откраднат, защото малко се Това ми е най-големия страх. Най-големия страх ми е просто някой да не ми вземе някаква техника. Затова си взех мини раничка, буквално на фила, такава малка раничка. Ето я раничката, ето това представлява. Тук отпред има джобче, което между другото току-що видях. Нищо не съм слагала в него, буквално нищо. Вижте, даже още са картите, човек. Първо много искам да си взема малка раничка, а не да ходя с дамска чанта, защото според мен това се краде много по-трудно. Със сигурност ще ме налазят бездомници, няма как да не се случи това нещо. И защо всъщност взех тази раница? Както виждате, ето тук. Имаме първо откопчаване. След това и ето тук вътре всъщност вижте, ето тук отново имаме закопчаване. Виждате ли? Надявам се да виждате. Ето тук отново имаме закопчаване по този начин. Всъщност имаме три защити, дали това взех тази раница. Кой ще гледа Атари? Атари, между другото, откакто я имам, всъщност аз не съм се разделяла за толкова дълъг период от време. Наистина никога. С нея мъчно ми е малко, няма да ви лъжа, ще ми бъде тегаво, но я оставям в сигурни ръце. Моите приятели не веднъж се грижили за нея, така че съм сигурна, че ще оцелее и ще я гледат добре. За колко време всъщност съм в Индия? В Индия отивам за 10 дни, заминавам след малко и се връщам на 16 вечерта. И това всъщност беше видеото. Това са наистина най-често задаваните ми въпроси. По този начин трябва да завършим тръгването ни към Индия.